Третата книга от поредицата Дълг и чест на историка Стоян Райчевски е озаглавена Княз Александър I Батенберг. Тя бе представена в Българската академия на науките. Пред присъстващите Райчевски разказа за най-бележитите моменти от живота на Александър Батенберг, описани в книгата, като участието му в руско-турската освободителна война, както и обединението на княжество България с източна Румелия, които той нарича Северна и Южна България. Поема отговорността по съединението, въпреки че срещу съединението с всички велики сили повежда победоносната сръбско-българска война, с която защитава съединението. Извършва подвизи, като обединява целия български народ, като вдига българската младеж. И само заплахата, че ще срещне австро-унгарски войски, които ще окупират България, го спират да върви още по-назапад. Добрият момент в неговия живот е решението му да абдикира, за да защити своята обична България, която той приема като своя родина. Доказателство за това, че княз Александър I Батенберг приема българската кауза като своя лична, е писмото, което пише до своите родители при започването на сръбско-българската война. Това е и цитатът, който авторът е избрал за мото на книгата. Готов съм да умра в служба на българския народ. Нека след това споменат за мен да не им дава мира, докато не обединят родината си. Дълг и чест са понятия, които са качили по забравени. Воинската служба също. Когато се запознаят с подвига, с живота, с дейностите, с начина, по който се устоява една кауза, родолюбива кауза, това въздейства върху младите хора. Младите хора не са безразлични към националната идея, но някой трябва да ми подскаже. Примерът ще засили това чувство от тях. През месец ноември предстои и издаването на още една книга на Райчевски с заглавие «Долу Ньой». По повод навършването на 100 годишнината от подписването на унизителния за България ньойски диктат, който натовари българите с огромни репарации и отне изконни български земи.